Смъртта е по-бърза от раждането, а омразата е по-скорострелна от първия поглед на любовта. Това ми казва поетът, докато висим над света. Стефан Цанев обожава морето. Неразделни са вече половин живот. Разгадава го по цветовете му. Разговаря с него. Морето е велико. Човекът е нищожен, казва драматургът. А животът? Животът е смешно нещо, но винаги идва моментът, в който се питаш. За какво беше всичко това? Квадратче море се вижда и от дома на Стефан Цанев, високо над Балчик. Край морето. Дори и лошото време е хубаво. А от тук май лятото никога не си е тръгвало. Зазидено е в къщата им. Доротея Тончева има истории за всяка мида, която усърдно е лепила по фасадата. При поета и актрисата, гостите и случките нямат край. И аз играя, и нищо не разбирам, и не знам си какво, и свършва представлението. И той има, вижда се представлението, вика, и какво направим, Доротео? Викам, какво съм направила? Той вика, ами с 20 минути съкрати представлението. Викам, моля! Доротея и Стефан запълват с истории дъждовното време. За вече изсъхналата любима череша на приятелят им, руският поет Евтушенко. Разказват за часовниците по дърветата и различното време, което показват. Имат истории дори и за Нарова. Думът им е отворен за приятели. Но едно място поетът ревниво е пазил само за себе си. До сега. Трябва да ти кажа, Поли, да ви кажа, госпожо, че аз съм много лош събеседник. Аз не обичам да правя на показ живота си и личния си живот. И това ми е работната стая. Никога не съм пускал до сега тук. Ти си първата, която присъства тук на тази маса. Е, тук се ражда всичко. Иначе в София, там ме гони суетата, гледам театър. Дори и капките дъжд не могат да изгонят тишината на умълчания двор. Когато спомените станат повече от мечтите, а приятелите вече са по-малко от познатите, дъждът е само повод да разкриеш живота си на някого. А животът на Стефан Цанев започнал в мълчание. Като малък онемял заради болест и станал посмешището за децата. Заобикали се, ми викали, поне съм издавал звук, който мучене, и те ми правят така ругайка, като Стефко, кажи му, кажи му. И даже пълнили джобовете ме на панталонките с малки камъчета, да ги замерям, като се ядосам. Но веднъж, нещо лошо съм направил, съм сложил в джоба си голям камък и когато едно от децата се приближило до мене и ми прави ругаемия къстев, кажи му, аз съм извадил камъка и съм го ударил в главата. И това ми е първия спомен, така като някаква светкавица, снимка с светкавица, която му потече кръв от челото. Така самотата станала най-верният му другар, а брат му единствено разбирал мученето. Стефан растял ту в църквата с набожната си баба, ту в кръчмата на другия си дядо. Имаше едни високи столови, където пияниците сядат да пият направо на тезгаха. И аз поне съм обикалял по масата и съм допивал чашите. И те ме обръщали един такъв висок стол и ме слакали като в кошарката, много-много да не ходя насам натам. Та в тази кръчма действително така растях. Оттам ми е слабостта. Не мога. Ето тя Доротея все ми се подиграва. Ако съм болен, като тръгнем към кръчмата, още по пътя не минава.
Обичам, не мога. Там е друго да пуша, го пуша, но говор от всякъде. И хората там са възбудени, откровенни. И всъщност това е форума, народния форум, кръчмата. Другия ми дядо пък, той беше чубанин, но жена му беше много религиозна. Извънредно, тя е от сутрин до вечер в църквата, бърши иконите, помага на попа, всичко върши. Тя така, и като ме оставя при нея, къде-къде, и аз с нея в църквата. И имаше тогава свещеник, беше един от поп Димо. Невероятен свещеник. Поп Димо приютил пустото му детство. Отъгъла зад ултара 5-годишният Стефан разкрил тайнството на църквата. Вживявал се в църковните служби. Молял се с поп Димо за дъжд. Махал скандилницата, носил нафората по време на причастие. И подавайки нафорчето на всеки човек, той се навеждаше към мене, защото съм нисък. И вече очи в очи бяхме на такова разстояние. И аз виждах в тези очи, гледах всеки този човек. Вярва ли, преструва ли се, не вярва ли. И това ми останало тогава, този неприятен навик да гледам хората в очите. Това е много неприятно. Този свещеник беше невероятен човек. Аз изпомням и от него ми останало това, което и до ден днешен повтарям. Той ми казваше: Бог не е такъв, какъвто го рисуват на иконите. Бог не е лош и отмъстителен. Бог те обича, обичай го и ти не се страхувай от Бога. Той казва: лошия Бог, отмъстител, не е измислен от лошите хора. Той не е такъв, той е добър. И наистина, аз и до сега, ако може да се каже, че съм религиозен, аз вярвам именно в този добрия Бог, който казва: всички сте чада на Бога, богове сте, не ми се кланяйте, не се унижавайте, въздигнете се към мен, седнете от дясната ми страна. В това да се въздигаш към Бога е великото, а не да се унижаваш, да се чувстваш пред Него нищожество. Защото Бог е вътре в тебе, ако го носиш. И този Бог мен, струва ми се, не ме изоставя. А какво виждаше детето, като гледаше в очите на хората? Ами виждах, че почти никой не вярва. Да се преструва. Това ме очудваше. Това и мисля, че това е типично за нашия народ. И тръгват спомен след спомен. Заклетвата пред Ботевото знаме, което отец Димо ревниво пазил в църквата. За мъчителното проговаряне, за страста към четене, за училищния Хамлет, първата му роля. Цанев разказва за модите и пошлостите, които надживял, за мимолетните сензации и измислените величия и за необяснимата любов към музиката. Говори за Моцарт, защото накрая винаги идва Моцарт, убеден е поетът. Защото той е вечното, всички моди умират. Моцарт ще бъде винаги Моцарт. Няма по-велико нещо от музика. Тя няма нужда от обяснение, няма нужда от превод. Тя влиза направо в душата ти. Такава атака никое друго изкуство не може да... не е способно да направи. Не може да постигне това, което постига музиката. Аз чувам стихотворението като музика и го попълвам с думи. Не знам как да го обясня. Разбрахте ли за себе си кой как води поета по пътя му? Кой го води? Дявол или Бога? От кого е даден? Много е вероятно да е дявол. Не знам, но това наистина е голяма загадка. Не само за мен, за мен, въобще за хората на изкуството. Наистина, кой дявол ги кара? Да, кой ти казва седни да пишеш или пей, или рисувай? Какво е това чудо? Изкуството е абсолютно ненужно.
то няма оправдание, то не се яде, не се пие. И в природата няма изкуство. Няма поезия, няма театър, няма. Те това свикам, чирикат птичките, но не са Моцарт. Природата не може да постигне Моцарт. Това си е проклятие, защото аз за нищо не съм способен. Просто за нищо. Друго е, ако, примерно, това ми се отнеме, не дай Боже, нещо ми се обезсмисля. Обезсмисля се живота. При това съм човек, който много пестеливо пише. Но това е... Извън това аз нямам основания да съществувам. Урисан с проклятието на словото. Стефан Цанев прописал стихове като дете. По-късно щял да се сражава за всяка дума, да го аплодират и отхвърлят. Отказвал се от поезията и пак започвал. И винаги го спасявали звездите. Ние спяхме на нивата. Електричество нямаше тогава, така че наоколо на километри няма жива светлинка. Ти лежиш по гръб и на тебе са звездите. Това е нещо страшно. И, защото колкото повече гледаш, те стават повече, повече, имаш усе, ще спускат ниско. И цяла нощ, като замаян, лежах и гледам това чудо и не мога да... Това е страшно. И аз не мога да се отърва от това... От това небе. Сега може и сега да се смееш колкото искаш. Погледни тук тавана. Има звезди. Има звезди. Те са фосфорни и светят като загасен нощем. Съм си направил тук малко небе. Може да е смешно, обаче аз заспивам с него тук. Викам бето. И винаги ми... всяка вечер поне аз мисля за звездите. Това е много важно. Защо? Това, като го отнесеш към бита си, към споровите, да не говорим политически, идиотски, ти разбираш какви глупаци сме. Ама какви, наистина, какви нищожества сме в сравнение с това мироздание. Ако ние проумеем това, ще стигнем до нещо да правим живота си по-друг, а не такъв глупашки, какъвто в момента го водим. Вие сте го написал в една от поемите си, че душите ни са тъмни, защото сме правени по тъмно време. Не ни ли е страх от тази светлина? Не е ли по-лесно да си кажем какви сме нищожества и да си гледаме надолу в краката? Този паралел с Вселената е и жесток, но и красив. Нещо красиво има да разбереш къде си и защо си тука всъщност. А не си дошъл да ядеш само и да се размножаваш. Има нещо, първо този мозък за какво не е даден. На природата не е нужен мозък. Както виж, природата е глупава. И защо сме тук? Глупава и мъртва. И защо сме тук? Ето това е въпрос. Отговорите са винаги в края на пътя. В средата на миналия век в България се надига въоръжена съпротива срещу комунистическия режим. Близките на Стефан Цанев станали горяни. Било Великден на 51-ва. Ние бяхме на църква с майка ми и се връщаме от църквата. И майка ми вика, бе, какви са тия хора тук в сенките на дърветата? И като стигнахме пред къщи, вече не пуснаха да влезем. Брат ми и баща ми стояха до стената, обърнати с лице към стената. Братовчет ми Тодор Цанев, който беше писал клетвата на горяните. Много странно съвпадение, аз броих думите, бяха 20 думи се състои клетвата. И го осъдиха на 20 години. Той беше 20 годишен. А сестрата на майка ми, Ценка, беше осъдена на смърт задочно. Заловиха я след
една година, малко по-малко от една година и разстрелях на 23 години. Ходихте ли на гроба на Ценка? Къде е той? До ден днешен никой не казва къде. Майка ми ходеше с една войнишка лопатка, останала от баща ми, ходеше и сълка моите горички край Русе да рови, да търси. От моята фамилия 6 души потънаха по затворите и лагерите. Другия ми дядо Стефан беше дълго време по лагерите, а тази баба Велика, дето в църквата ме водеше, тя като в деня, в който чула за разстрела на дъщеря си, пада и умира. А дядо ми, чето име носи Стефан, той се върна от лагерите, беше на 10 години по лагерите и се самозапали в къщата. Са майка си мисля как въобще не полудя. Тя беше така, не защото ми е майка само. Аз съм виждал сълзи в очите и да плача, обаче никак. И не знам. Тя не можеше да понася хората от селото по една жестока причина. Има ли по-голяма жестокост от тази? Да живееш с палачите. Майката на Стефан Цанев отчаяно се опитвала да спаси сестра си. Стигнала чак до тогавашния министър-председател Вълко Червенков и измолила отсрочка от смъртта. Ние сме народната власт, казал и Червенков, каквото каже народът. Така последната надежда се оказала в съселените й. Събрали цялото село. Изправили осъдената на смърт Ценка. И народната власт ги попитала. Да я оставят ли да живее? Който е за това смъртна присъда на този враг народа бъде изпълнен, се вдигне ръката. Всички се дигат. В този момент човек може ли да прости? Вие научихте ли се да прощавате тогава или? Не знам. Но омразата не е спасение. Не е спасение омразата. Потъвам бавно в залеза на август, като в застлан с пурпур гроб потъвам и заедно с мен потъва всичко, залязва цялата вселена. И трудно ми е да си ида изведнъж. Не само с мене си ще се прощавам. Исус и Юда бях, Сократ и Жана Дарк, палачите им също, Калигула и Стамболов, Дякона Игнати и други още 100, поет готов на смърт, страхливец скрит за чужди драми и съдия, о как обичах да съм съдия. Убиеха ли ме? Или отровата като изпиех, възкръсвах пак, вселявах се в кожите на патриарси и царе, на проститутки и светици, на фанатици и на еретици, на мравки и на богове. На Бога бях окото. В душите ви надзъртах. Живях аз 100 живота и чакат ме 100 смърти. Потъвам бавно залеза на август, като застлан с пурпур гроб потъвам и заедно с мен залязва всичко, угасва цялата вселена. Дъждът не спира над Бълчик. Разказът на Стефан Цанев също. Три жени белязали живота му. Странно, но му дали един и същи съвет. Да остане чист. Майка му го заклела, когато 13 годишен напуснал дома им. Десетилетия по-късно,
чул същите думи от поетесата Елисавета Багряна. Тогава 20-годишният Стефан самоуверено застанал пред вратата на поезията. А за третата жена ще разбера по-късно. Чук-чук и чувам отвътре едно гласче. Влезте! Отварям и значи, представи си какво ми е било изражението, защото насреща си виждам Багряна. Учили сме нейни стихотворения, още в отделенията, значи тя умряла отдавна, да не знам. И тя вика, спокойно, спокойно, жива съм. Значи това било изписано на глупавата на физиономия. И както и да е, дадох аз стихотворенията, елати следващия четвъртък, отивам следващия четвъртък. Да, едното стихотворение добре, но другото тук имам една строфа има, която не. Няколко четвъртъка по-късно и след дозина неуспешни опити, Багряна сама поправила стиха, написала нова строфа. 20-годишният Цанев я задраскал и написал над нея своята. И виждам още как ръка към месечината простираш. Да беше топла питка, а да се търку не побаира. И Багряна, значи, е прочете, дълго я чете, мълча. И тогава тя ми каза, Стефан Цанев, вие сте поет. Багряна е вашата кръстница в поет. Да. Тя и Далчев, Атанас Далчев, са били хората, на които съм държал и съм треперял какво ще кажат за мене. Но ако един от тези двама души ми беше казал лоша дума, щях да приключа с всичко. Тях ли наричахте учителю или друг? Не, учител наричах Иван Радоев. По това време излезе една стихосбирка на Иван Радоев и прочетох аз тия стихове и онемях. Цанев подложил на дисекция всеки стих и строфа на Радоев. Изучил всеки ритъм и метафора. Но когато ученикът настигнал учителя, загубил смисъла. Иван бил казал всичко, за което Стефан мечтаял. И поетът Цанев пак се отказал от поезията. Станал журналист, кореспондент на вестник Народна младеж в Кърджали. Денем пишел за уловно-цинковите заводи. Вечер пил в кръчмата с работниците, болни от силикоза. Описал мизерията и отчаянието в първата си поема «Кръдът на слънцето». За беда започнали да я четат по западните радиостанции. Съюзът на писателите настръхнал, събрали се като на трибунал. Обвинили го в изопачаване на действителността, в мрачен поглед към светлото бъдеще. Срещу него бил и класикът Георги Караславов. Като ме видя, само ми каза, момче, под твоите знамена вървят враговете на народа. Значи, представи си това класика Георги Караслав, жестоко. Но, трябва да ти кажа, в тези времена нямаше по-щастлив случай от такъв. Защо? Не ли беше страх? Ами прочуваш се веднага светкавично, да те хвалят е нищо. Кога те хвалят, всеки каже, това копеле хвалят го, сигурно има връзки. А вече да те разкритикуват по този начин, значи тук има нещо. И на площад Славейков ме среща Атанас Далчев и ми казва, поете, горе главата, няма страшно. Гледай да не вземи да те хвали някой подлец. Това е най-страшното. И така му тръгнало. На критики и кавга. И скоро щял да разбере, че свободата носи бури след себе си. Описал във файлетон как в комсомола обявявали за членове хиляди мъртви души.
този път се намесила партията. Започнали уволнения и заплахи. Роднините на Цанев били по затворите. В лагера край Ловеч прибирали гнилата интелигенция. Било милиционерско време, в което можел да изчезнеш, хей така. И аз се оплаших, не съм храбър човек. И върве по Раковска, значи в какъв ми е бил вида, ме среща Рангел Лачанов. Хваща ме, той нали, експанзивен беше. И вика, абе поете, стига бе, заеби ги тия глупаци, писателите, те ти завиждат, поемата ти е страшно. Той мисли, че аз съм разчувствен от критиката. Поемата ти има много кинематографично виждане, имаш там с едни яйца, кои това ми описва една сцена, дето има там поемата. Що не отиш да получиш малко сценаристика, от теб ще излезе страхотен сценарист. И викам, къде ти я да учи? Той към е в Москва. И викам, как? Той към е сега, утре е изпита. Взел изпитите, но голямото препятствие за Москва се оказала биографията му на враг на народа. Трябвало характеристика и разрешение от комитета на партията. И тук срещата с другата жена. Лизам, тя една суха жена с къдрава коса, суха и пуши. Цигара от цигара гаси и тя вика, момче, с тази характеристика никъде не можеш да отидеш. Аз това я казах, викам, знам. Чакай. И тя драсна една клечка кибрит и така държеше писмото, запали го, изчака, в пепелника го смачка и ми каза, аз знам какво е да си гонен. И вече като излизам от вратата, тя ме попита, бях гърбом, помня, на колко години беше. А тя ме питаше за леля ми. И аз казах на 23. И тя каза, Господи. И се тръгна. Цанев тръгнал към спасението си. Заминаването му за Москва било бягство. И не подозирал, че в Московския киноинститут ще изживее шеметни години. Със студентите на Цанев били Тарковски, Кончаловски, Шукшин, които критиката по-късно ще нарече гениални творци на седмото изкуство. Пак там, в киноинститута в Москва, Цанев срещнал и великите Фелини, Пазолини, дори и Клаудия Кардинали. Да, зададе се да идва Клаудия Кардинали. И се обявява вътрешен конкурс, който ще напише най-хубаво стихотворение за Клаудия. И аз написах свежи като изгрев рамене и устни неизбежни като залез. Ти не би могла да кажеш не, Клаудия Кардинали. Спечели го. Били бурни години. Тък му изобличили престъпленията на Сталин. Съветският съюз се тресял. Цанев влязъл в кръга на разбунената руска интелигенция. Евтушенко, Вознесенски, трубадурите Окуджава, Галич и Висоцки. За руския народ е повреден на тема поезия. На такова нещо, ние като пътувахме из Сибир, където и да отидем, в която и деревня, в който и дом да надникнеш, под кандилото до Библията не може да няма поне едно томче на Пушкин. Там прозата не е бръснат за нищо, народа. Обаче поет това значи нещо от не знам, нещо божествено. Те наричат поезията втората сила на Русия, коя е първата, да не разбрах. Да. Аз не съм и питал. Втората сила на Русия е поезията. Поетът Евтушенко бил на върха на славата си, когато един ден, за ужас на Стефан Цанев, Евтушенко го предизвикал на поетически двубой.
И отиваме на този стадион. Още ти по-оплашен съм, разбира се. Но това по дърветата, значи, абе, не бе, то е нещо страшно. То стадиончето не е голямо. И това е всичко, което може някъде да се покаже глава. Има глава, която чака, това е Месия. Чети, той стихове чети, разве си може да се представиш за какво става дума. И изведнъж той казва, тук е един български поет, казва се, еди как си, давам му думата. Ти сега да се насереш. И излизам аз и слушат, чета аз. И това ти дава кораж, ти усещаш публиката и ръкопляскат. И... Поет срещу поета. Въоръжени със слово. От тази битка се родило приятелство за цял живот. Евтушенко дружески наричал Цанев гений мой. Дори описал в една от поемите си как горящ и бледен българинът Цанев чете неистовия свой верлиб. Не ги разделил нито животът, нито на успешния опит Евтушенко да стане български гражданин. Единият прелитал целия свят, защото другият го чакал в Балчик. А съпротивата създава истинската литература. Това, което ми говорят, борба за свобода на словото, че няма, че това е вината да не се създава литература, ми това не е вярно. Достоевски по време на демокрация или живял, ми Шекспир по време на демокрация или кой е живял по време на Чехов ли? Радалчев казваше нещо много важно. Той казва, таланти в България много, характери малко. Могат ли поетите, хората на словото да водят? Да водят, да увличат хората след себе си, да вдигат революции? Способна ли е литературата на това? Мисля, че да. Мисля, че да. За съжаление, ето не става. Не знам защо. Това... Знаеш, има една фраза, майче, на Платон, че умните, които считат политиката за унижение, са наказани да бъдат управлявани от глупаци. Тази фраза е много страшна, защото не знам как се извъртя цялата работа с политика. У нас се занимават хора, които нямат други способности и търсят реализация чрез властта. Но онзи манифест за свободния стих, който тези четения, които сте правили с Левчев, с Павлов, той е било своеобразна революция, не е ли така? Вашата си, беше, младежката. Беше в поезията, ние наистина направихме революция. Но в обществото не можахме. Сега аз като се върнах от Москва вече и надъхан и всичко, написах този манифест. Цанев написал манифеста в защита на свободния стих и вдигнал истинска революция. Увличал младите, шокирал старите. Прокламирал, че свободният стих е свободен от догми, че използва всички поетически средства, класически строфи, верлибро, проза, дори математически формули. Всичко подчинено на мисълта и емоцията. Класическият стих е песен. Свободният стих е симфония, твърди Цанев. Но можеш ли да свириш симфонии, ако не владееш гамите на класическия стих? Вече даже започвам да съжалявам. Защо? Ами като гледам какъв свободен стих се пише в момента, това ние не съм се борил аз лично за такъв свободен стих. Като дойде при мен млад поет ми носи стихове, те почти без изключение са свободни стихове. И аз казвам, добре, донеси ми следващия път 3 стихотворения в класически стих. Почти никой не е идвал втори път. Те просто не могат. Не сте ли много жесток към младите днес?
Няма ли никой, който да посочите и да кажете ето? Не съм никак жесток, защото има толкова способни хора, на които с шапка ми свалям. Гледай сега. Не ти ли стига един Борис Христов? Борис Христов, като публикува поемата за Честен кръст, аз му се обадих и му казах, аз такава поема не мога да напиша. Или Рахнев, Канела. Това е нещо невероятно. Виж там какво, той даже не ги подрежда и в редове стиховете. И каква енергия блика от всичко и от другата му книга Зелда. Просто това са силни и мощни поети. Един още по-млад има Васил Балев. Той владее, разбира се, единия и другия стих си пише както иска. Много подвежда свободния стих, не можеш да определиш сам за себе си това, можеш ли го, не го ли можеш. А да редиш думички, които са анемични, помежду им няма никаква сплав, това не е поезия. През 70-те години на миналия век се родила тройката на авангардистите – Павлов, Левчев и Цанев. Горяли с илюзията, че поезията може да промени света. Правили рецитали, обикаляли салони, владеели публиката. А в литературния печат шумно оспорвали идеите им. Критиката била безжалостна към манифеста за свободния стих. Но сякаш напук точно тогава Стефан Цанев създал най-хубавите си стихове. Написал най-обичаните си книги. Създал и първата си пиеса. Значи срещаме Фотев на Раковска и ми казва, заминаваме за Бургас, аз съм назначен драматург на Бургаския театър, трябва да пишем пиеси. И сядаме в стаята, два стола, другите два стола ги правим на масички, вадим пишете машинки, обръщаме се гърбом един към друг и започваме да пишем пиеси. Аз там за една седмица написах Ексцентриадата, истинският Ивайло. Това беше много смешна пиеса. Това е най-смешното нещо, което съм писал. И до толкова смешно, че пречеше на актьорите да репетират. Защото едни репетират, други се смеят. Става. Но всичко смеха беше докато се назначи премиерата. Пристигнала разгневена комисия от 40 души. От Министерството на културата и от партията. Обявили пиесата за вражеска. Това е моето театрално начало. В стиховете си е оставил душата си. На театъра е обрекал живота си. Стефан Цанев е написал над 30 пиеси с над 200 образа. Играни са в стотици театри в България и по света. Боготвори актьорите. Обича актрисите. Описва театъра като заговор за щастие. Пиеса се пише по един много забавен начин. Във човека има всичко, се оказва. И престъпника, и развратника, и идеалиста, и героя, и страхливеца. Всичко е тук. И когато работя върху даден образ, аз влизам в него. Аз съм длъжен да вляза. Аз трябва да го изиграя. 200 пъти съм живял друг живот. Това театъра е друга държава. Това е държава в държавата. Там важат други правила. Там се живее друг живот, други са отношенията между хората. Изкуството не е история да засвидетелства за времето. Нито е огледало, което отразява действителността. Нито е даскал да учи хората. Нито е полиция да ги пази. Изкуството има само една мисия. Да спасява душите на хората. Защото всичко друго в човека е подчинено на природните закони. Дори науката открива само скритите закони на природата, но не ги създава, те съществуват. В природата не съществува само изкуството. Изкуството е съпротивата на човека против природата му, която е животинска, против инстинктите му на
алчност, самосъхранение, иерархия. Злото е жизнеспособно и силно, защото е целесообразно. Оживей с всички средства, иначе изчезваш. Природата не проповядва доброта. Живота на едно същество е смъртта на друго. Ние се храним със смърт. Изкуството се мъчи да издигне духа на човека над полезното и необходимото, правейки го човек. И в това е великото му безсмислие. Аз съм щастлив, че живях целия си живот сред тези хора. Естествено и живота си свързах с актриса, с Доротея Тончева. То наистина, коя друга жена би могла да търпи капризите и вълнуванията на един луд поет? Та само луда жена си рече актриса. Но действителността пак го ударила заради поемата «А вам какво е дело?». В Съюза на българските писатели пак се възмутили. В творбата му нямало нито дума за партията, пръщяло от опозиционност. Този път срещу него застанал председателят на Съюза, Георги Джагаров. Вече във вихъра на скандала той каза: «Твоето име ще бъде заличено от литературата». Аз казах: «Как ще стане това, Джагаров?» Той каза много просто: 10 години няма да те печатаме нито ред и никой няма да си спомня кой е бил Стефан Цанев. И не го печатали 8 години. Стефан Цанев бил в разцвета на годините си. Потърсил спасение в театъра, но и оттам го уволнявали. Сваляли представления, заради него махали директори. Ръкописите му потъвали в издателствата. По-късно досието си ще разбере за приятелите и предателите. Стефан Цанев, поет безпартиен, многократно правил вражески изказвания, известен на отделение 2, отдел 1 на управление 6 на Държавна сигурност. Да се установят всички връзки на обекта, кои адреси посещава, срещали се с чужденци. Да се обръща особено внимание дали обекта носи със себе си пакети, книги, оставя ли ги някъде. Дали обекта кани гости в дома си, които остават до късно или преспиват там. Строго секретно. Проучване. Вкъщи го посещават много и различни жени, някои от които преспиват при него. Всичко това се оказва така, ако аз съм го знаел тогава, някой да ме беше казал, сигурно щях да превъртя. От кого научихте повече в живота си? От предателите или от приятелите? Вижте, хората си вършили работата. Но е лошото, че същите тези хора и сега си вършат работата. Получаваме това, че ние проспиваме демокрацията, а други злоупотребяват с демокрацията и отново се качват на главите ни. И ние сами се избираме диктаторите. Те не идват. Хитлер не е дошъл с оръжие в ръка. Народът си го е избрал. Някога изпитвали ли сте желание за реванш? За съжаление, не съм го вършил като че ли. Защото след като дойде промяната 89-та година, и Джагаров изпадна в не милост, но никой не му сядаше вече на масата. И той се опита няколко пъти да говори с мен. Аз му казвах: Джагаров, ние сме се казали всичко. Той дойде една нощ в къщи, звъни на вратата, беше мокър, валеше дъжд. Беше в един черен лоден. Аз отворих вратата, гледахме се дълго
и му затворих вратата. През всичките тези години разбрахте ли как се убива поет? Чрез мълчание. Живота на поета по какво се мери? Ако те четат и да си умрял, значи живееш чрез стиховете си. А ако не те четат и да си жив, ти си умрял. Ти не си поет. Значи това, което пишеш, е ненужно. Това беше някаква тотална такова сграбчване, от което аз бях на ръба да не мога да се съвзема наистина, защото стигаш до наистина пък до безсмислието и дали не съм маняк, който продължава да пише, а не желая да го печата, защото е бездарен. Пишах като идиот. И сега като ги погледна списъка, чакай аз ти го, чакай ще го отворя тук. Ето, сега гледай какво става дума. 63-та година, Зелени звезди и сценария. С Константин Павлов написахме театрални миниатюри Табу. 65-та година са забранени. Зелени звезди написах пиеса по сценария, не разрешиха. Хора без костюми, сценарии, той пишел, те го забранявали. Зигзаг с Георги, само за две години му спрели повече от 15 пиеси, стихосбирки, сценарии. През 83-та го изгонили от София. Заради мюзикъл «Любовни булеварди». Кой сте вие да питате какво става с идеалите, крещял Тодор Живков? Кой победи? Инатът, смее се днес Цанев. И държи да се знае, че не е било изключение. Същата участ имали Леон Даниел, Вили Цанков, Асен Шопов. Цанев успял да отиде в Пловдив, където намерил Георги Божилов Слона, Димитър Киров, Начо Културата. В тази кула на Античния театър поетът Стефан Цанев живял 7 години. Но въобще в Пловдив, в този стария град, това беше един странен остров, където се вълнодумстваше. Хората говореха спокойно за неща, които не може да говориш на друго място. Не знам, може би оттам аз имам теорията, че красотата ражда свободомислие. Този красив град раждаше това самочувствие на тези художници, на поетите, на артистите, които идваха там. Това е един най-хубав ми период в живота и благодаря на всички тези хора, които за съжаление вече ги няма. И аз като отида в този град се чувствам много чужд. Имам едно много тъжно стихотворение, където казвам: този град за мен е мъртъв град, моите приятели са мъртви и аз съм сам и чужд на този свят, като не отлетял с ятото си щъркил. Знаете ли за какво мечта е поета днес? За свобода. Свободата като мечта е по-красива, отколкото като реалност. А хората, които проповядват свобода, са самотници, казва Цанев. Съжалявам, че доживях свободата, защото щях да бъда много по-щастлив да умра с мечтата си за свобода. Цялото ни общество днес е проникнато от омраза. Аз не мога да си обясня защо. И обвинявам за това политическата класа, тъй е наречена. Защото долу сред народа това, ако няма още, слава Богу. А политиците насъскват хората един против друг. Да толкова ли тази жажда за власт? И вече пък става ясно, че тази власт не им трябва за нищо друго, освен за изгода. Няма идеи. Има само интереси. Само интереси. Мен ме интересува с тази партия, ще имам интереси, тази неща, защото там корупция, т.е. крадат повече от мен, за мен не остава. И това е. Аз не чувам просто думи на интелигентни хора, пък два да не говоря какъв език говорят. Това е отвратително. И защо се чудим, че децата се разбягаха? Не включително и моите деца. Къде са?
С какво да ги убеждавам да бъдат тук? Нямам доводи да им кажа, елате. Ето ги тук на снимката всичките. Но тук ги няма. И в текстовете ви присъства много тъгата. Смъртта. Тъжен човек ли сте? Знаеш ли кое е страшното? Страшно е, че аз не съм глупав. И обикновено човек за смъртта си я представя. Да, някога и това ще се случи. И обикновено човек си мисля, че това някога като никога. А при мене вече не е така. Каквото и да бъде, колкото и да да си въобразявам, смъртта ми е пред мене на няколко години. Аз съм на 85. Няма 10-20 години живот, няма. Просто смъртта е вече близо. И това трябва да се посрещне философски и спокойно. А не да се правиш на глупак. И затова аз внимавам с всяка крачка и с всяка дума. Защото всяко стихотворение, което пиша, може да има участта да е предсмъртно. А вие? Самотен ли сте? Мисля, че да. Благодаря. Това е последната капка дъжд. Небето неусетно се е изляло над Бълчик. Стоя самотен на брега и гледам към морето. Деца край мен минават, гледат ме учудено и питат: Старче, кой си ти? Защо стоиш самотен на брега и гледаш към морето? Отговарям: Аз съм капитанът на отплавалия кораб. Ей, го там безшумно, като сянка се отдалечава от брега. Ах, беше весело на моя кораб. Пирувахме с юнгите и амазонките. Замеряхме се с рими и метафори под еротичната луна. Деца край мен минават, гледат ме очудено и питат: Старче, кой си ти? Защо стоиш самотен на брега и гледаш тъжно към морето? Отговарям: Аз съм капитанът на отплавалия кораб. Ей го там лети над хоризонта, сякаш албатрос. О, страшно биваше на моя кораб. Бурите вилнееха, вълните ни поклъщаха, мълни над нас свистяха, но големите вълнения ме забавляваха. Деца край мен минават, гледат ме очудено и питат: Старче, кой си ти? Защо стоиш самотен на брега и гледаш мрачно към морето? Отговарям: Аз съм капитана на отплавалия кораб. Ей го там, потъва за черното въже на хоризонта. Само мачтата стърчи като удивителна. Стихът пред удивителната липсва. Отмъкнаха го юнгите. Украдоха ми ненаписаните стихове. Ограбиха ми спомените. Сънищата ми плечкосаха и пируват с амазонките. А мене ме забравиха на този бряг. Деца край мен минават. Гледат ме очудено и питат: Старче, кой си ти? Защо стоиш самотен на брега и плачеш? Аз съм капитанът на отплавалия кораб.